Виновният. Нямаше как, беше изтиска Хала. Лаеше страшно и прежали глас. Взе го в колата и далеч от квартала го пуснах навънка и дадох газ. Беше ми тежко, но повтарям пак, лаеше страшно и нямаше как. И ето след седмица нещо драска вратата, нещо чука с опашка, скимти и квичи, нещо ми скача върху рамената, нещо ме лиже със сълзи в очи. Мръсен и кален, отслабнал и жален, с една рана дълбока, отстрани на хълбока, търка се в мене и гледам глас, слушам, разбирам му кучия глас. Господарю, той казва, господарю любими, от сърце ти се моля, вината прости ми. Аз съм твоето куче, аз не знам как се случи. Гледай, вярна муцуна в краката ти слагам, честна кучешка дума, не съм искал да бягам. Сигур, там зад завоя съм се някак отбил и загубил съм твоя автомобил. Ау, как беше ужасно, ау, как беше опасно. Стигах няколко пъти до един магазин, но закрит бе дъхът ти от лъха на бензин. Ти навярно си свирил и ругал своя пес, но и аз съм те дирил 7 дена до днес. Опрости ми вината, отвори ми вратата. Няма вече да шавам, своето място ще зная и от днес обещавам дваж по-силно да лая. Влизай, каза му строго, но сърдит съм ти много. Няма никога вече да те водя далеч.